О, уважаеми зрители, здравейте! Както знаете, и преди, и след Нова година, ние определяме тези времена, славни времена, като коледно-новогодишни празници. То са и коледните празници, то са и януарските фери на свинско и на винско. И в такива случаи човек има нужда от нещо по-представително, по-грандиозно, с което да очарова цялата компания. Някакво грандо блюдо, с което да бъде истински крал за всички тези времена. Е, определено, един ето такъв истински вкусен български бут с кожичката може да свърши тази работа. Слава Богу, вече има и месарници, има и много хубави представители на тези магазини, които продават такъв тип артикули. Не само домашното прасе може да се продава с кожичка, оказва се, че и по магазините може да има такива прекрасни вкусни свински бутове. Защо? Защото днес ще направим една истинска свинска шунка от бут с кожичка. Феноменално произведение на кулинарното изкуство, особено, както казах, през зимните месеци. Кожичката и бута се превръщат в така наречената прашка шунка. Тя винаги е от бут и винаги е с кожичка. Днес ще ви покажа една много проста рецепта за домашни изпълнения. Най-важното нещо при един такъв бут е, разбира се, може да го сварите цял, но това е много трудно и след това рязането ще е по-комплицирано, защото вътре ще има кокал. Аз ви предлагам следното, да го обезкостим, джулана да го отделим за някое друго празнично угощение, защото той по-трудно ще се свари и много трудно се обезкостява. Сега, как се маха джулана? Нещо много просто. Виждате ли, може да го отделите с по-голямата част от бута. Аз обаче ще постъпя много мъдро, ще си взема джулана ей така, за да имам и кожичка, и месенце за другото блюдо, а и мускулите на джулана са, да ги кажем, малко по-твърди от тези на бута. От друга страна, съвременните прасета, да ги кажа, са едни истински лентяй. Те не ходят из селската кочена, а просто седат в едни големи свинекомплекси и там придобиват тези вкусни размери, които са наистина впечатляващи. Прасетата, които се колят в българските къщи или поне се колеха преди години, са с митични килограми между 200 и 300. Поне така казват собствениците им. Обикновено те наистина са с килограми над 200 и създават едно много хубаво усещане за сланина и за уют. Тези прасета, които гледате в момента, са с килограми живо тегло около 110-120 килограма. Този красавец го оставяме на страна и най-лесното сега е да махнем тази бедърна кост, леко да разгърнем джулана, виждате ли, режем там, където кожичката е най-малко, за да може тя в последствие по максимален начин да обгърне нашата шунка. Не да остава настрани, не да махате, не дай си Боже, в някакви идеи за по-диетично хранене. Моля ви, прашката шунка иска да има сланинка. Запомнете, че шунката не е само сухо месо, такова каквото продават по магазините. Махам бедрената кост. И хоп, между другото, в никакъв случай не изхвърляйте този кокъл, бедрен кокъл, защото е прекрасен за бульони. Както знаете, най-хубавите бульони стават от бедрени кости. И така, имаме от едната страна великолепна кожичка, от другата страна едно супер сочно и вкусно месо от бута на това прасе. Вариант А. Това може да го разгънете, да го напудрите с много подправки и така нататък и така нататък. Вариант Б, който аз ще ви препоръчвам, само леко ето тук да го прорежете, защото виждате ли, този мускул е прекалено голям. Ето го, съвсем леко. Леко да направите ето така и така, за да отпуснете мускулатурата, но не много. И тъй аз ги разгъвам, правя ги на баклави. Не, тук ще постъпа съвсем деликатно и обилно ще поръса с сол. Нещото, което ще си позволя, е ей така, да направя дупки с ножа
и по възможност тези дупки да ги запълна с хруски морска сол. Защо? Защото шунката трябва да е солена. Между другото, ние няма да разчитаме само на вътрешното осоляване, ще разчитаме и на външното осоляване. Имам предвид в онази среда, в която тази шунка ще се готви. Това е вкусно месо с кожичката, по възможност прясно, неохлаждано, незамразявано, само охладено. Затова през зимата се правят шунки, защото този бут се оставал някъде под сайванта, леко да скрипне, както се казва. И другото нещо. Бульон. Среда, в която ще се вари. Защото тази шунка няма да е пушена, няма да е варено пушена, както се правят повечето шунки, а ще е истински, по-старовремски варена. Но първото нещо е да хвана този прекрасен бут, да го загърна отново, да го прибера в собствената му кожа, както се казва, и по възможност да го направя на един голям и вкусен кълъп. За целта ще ми трябва канап. И, храбри ми шивачо, започнете да връзвате. Целта е, да, може да направите на роле, ще стане по-красиво, но обикновено това са разни транжорски и месарски техники. Лично аз ви препоръчвам здрав и хубав канап, по възможност естествен, а не найлонов. Връзвате и превръщате, както ви казах, всичко на един голям кълъп. След което ще видите какво ще му се случи. Правите щрак. И един малък трик. Когато връзвате конец и не искате той много пъти да ви се приплъзва, хванете го и просто го завъртете и веднъж, и дваш, и триш. И когато стегнете и направите ето така, вероятността той да се отхлаби е доста по-малка и да изгубите, да кажа, прекрасната форма, която търсите. След което прикарвате конеца още веднъж ето така. А, миличката, ще си кажете, че прилича на ето тази тиква, показвам. Нали? Горе-долу е то и също. Само, че тиква от свински бут. Вижте какви интересни неща си измисляме и ние в нашето предаване. Ние не ги измисляме, ние ги взимаме от световната практика. А световната практика казва, че това нещо трябва да бъде сварено. Как обаче? Има най-различни методи. Някои просто го слагат в студена вода. Други обаче, като мен, ще сложат в бульона, в който ще се вари, разни вкусоти. Трети пък шпиковат тази зелка, този бут с най-различни аромати. Вътре може да сложи чесън, може да сложи люта чушка и други подправки. Но аз предпочитам да имам натурално месо, варено в интересен бульон. Защото... Гответе си, разбира се, голяма тенджера, защото без нея няма как да стане. Защото от този бульон после можете да измислите куп вкусоти, като например роската, който ще видите каква супичка ще ви връпне, защото ще стане много вкусно. Представете си, тази шунка ще ври в присъствието на следните неща. Започвам с любимото си и най-лесно разпознаваемо черно пиперче. Задължително на зранца. Зън! След което, за лека пикантност на целия бульон, и леко на шунката, и тя няма да стане люта в истинския смисъл на думата, а ще се усеща една пикантност. Вътре мятам една, че и две, и три люти чушлеки, които може да препечете предварително. Сега, европейската традиция добавя и подправката хвойна. Вижте я как изглежда. Това са едни зранца, прилични на бурлинки, които се продават и по аптеките. Има ги, разбира се, и в големите вериги магазини, защото това е подправка хвойната. Слагам няколко зранца вътре. Тук ще сложа един прекрасен, не еротичен, а по-скоро екзотичен аромат на така наречения звездообразен анасон. Върши прекрасна работа при месата. Слагам го и него вътре. Вътре ще сложа и няколко шушулки от ето този кардамон. Так интересна подправка, идваща от изтока, върши много работа в такъв голям джумбуш, както се казва. Може да сложите ето такива зранца резене, див копър, и каквото намерите. С
Кажете и тях. Тях, между другото, много ги ползват в банскалийските специалитети, особено при сужука. Може да сложите няколко гвоздичета, разбира се, карамфил. Нещо да съм пропуснал. А, ако искате, да, въобще не се бодалкам, това е канела. Даже няма да слагам цяла пръчка, а ще сложа половинката, защото ароматите на кисело зеле, на месо, на свинско, понякога през зимата могат да бъдат леко пипнати от този на канелата. Знаете, че в моето кисело зеле аз понякога слагам и половин щипка канела, ей така за аромат. И нещото, което ще придаде, разбира се, по-балкански нюх на месата, а и всички шунки или пък сушени деликатеси, обикновено се натъркват с чесън, една глава цял чесън. Не се мъчете да я белите. Взимам шунката, да не объркам с тиквата. Как съм изчистил всичко, погледнете. Бум вътре. Слагам задължително студена вода, но не догоре, защото имам да добавя още нещо. И още един трик пинис, съкровенно открит от мен, преди да сложа водата вътре. Вижте, когато сварите цялото това чудо, трудно ще го извадите. Затова интелигентните хора правят следното. Ето, опленка. От тези въженца, които са останали, човек си прави една ето такава дръжчица и после, като се свари, само бум, тряс и вадите, не искате нещо да проверите по време на варенето. Много интелигентна постъпка. Виждате ли? Всичко е наред. Можем да пълним. Тенджерата е почти пълна. Залява вода цялата шунка. И сега добавяме още една подправка. Вижте колко е красива, елегантна, бих казал, европейска зелев сок. Това е сезона за ползване на зелев сок. Когато тъмън е втасало зелето, спревтасали зелета и сокове, моля ви, не рискувайте, става страшно. Сложете вътре, ви кажем, 10-15% от общото количество да е зелев сок. Иначе ще стане прекалено солено. Ние имаме известно количество сол вътре. Ако искате, за да сте сигурни, че няма как да добавите после на шунката сол, между другото, сложете и още малко морска сол. И понеже тук имам един обезкостен кокъл, ще го сложа и него вътре. Защо? Защото този бульон, който ще се получи, той ще е много вкусен, на свинско и на аромати, когато се прецеди от него, нали се сещате? Ама нали се сещате какви прекрасни зимни супи могат да станат? Е, това е и нашата идея с Роската. Нищо не се изхвърля в предаването на бързо, лесно, вкусно, защото аз, Ути Бачваров, знам, че всяка една част от свинското може да бъде превърната в зимно съвършенство. А сега на тих огън този бут поне 2 часа и малко от завирането нататъка. Защо? Защото обемът на месото е прекалено голям и вътре може да остане сурово. Ако остане леко розово, лошо няма. Разбрахте ли ме? Здравейте и от мен, скъпи приятели! Няма как, при положение, че имаме един такъв бульон с толкова много месо вътре, няма как да не го използвам и да направя супа. Тя ще бъде много лесна, защото бульона е ароматен и в него има почти всичко, което, както се изразява Ути, да ни накара да се чувстваме щастливи. Искам обаче да го пробвам, тъй като той сложи доста аромати, доста подправки и зелев сок, да го видя как е, за да знам колко и докъде да надграждам. Мамчето, готово. То само в една чашка и да го пием и аз какво да правя. Шегувам се. Много е вкусен, много ароматен, леко е пикантен, съвсем леко кисел, но това няма да ми попречи да сложа още малко зелев сок вътре, защото такава ми е идеята. Бульона нека си покъкри още малко, аз се залавям с супата. Имам малко, няколко листа, кисело зеле, 4 картофа, един малък стрък прас, 1-2 сухи чушки, малко чесън,
и подправка, която мисля, че най-много ще си отива на тази супа и така ароматния бульон. Нищо повече няма да слагам, няма да претрупвам супата, но все пак трябва да има въглехидрат, трябва да има плътност, за да бъде тя достатъчно засищаща. Един стрък прас. Нарязвам насипно. И докато си подготвя нещата, пускам да ми загрява тенджерката, в която ще сготвя супата. Така, сега се подсещам, че за да направя една много бърза притурка на края, която ще отсвети супата и ще й придаде страхотен вкус, финален. Даже за това количество ще сложа една суха чушка тук в бульона, за да може просто да се свари в рамките на 10 на минути, защото толкова ще са ми нужни, и ще я сложа накрая с още нещо. Оставям да си къкри бульона и си нарязвам картофите. Малко по-едри купчета, отколкото за мусака. Така. Бульона има буквално един пръст мазнина отгоре, но тази мазнина в никакъв случай няма да я използвам, защото тя е с доста тежък вкус от мазнината на свинския бут. Тук, за да задуша леко праза и картофите, слагам една супена лъжица слънчогледово олио, можете да сложите и масълце, както обичате. И за кратко запържвам вътре нарязания прас. Много малко му е нужно, за да се усети аромата, след което слагам картофите, леко и тях запържвам. В рамките на минутка и след това наливам вътре от така очаквания ароматен бульон един черпак, за да задуша всичко. Сами виждате, че когато имаме такъв бульон, продуктите са ни абсолютно достъпни, които имаме в хладилника постоянно. Не бива този бульон в никакъв случай да се неглижира, да се изхвърля. Аз бих си го сложил в бутилки или в буркани и стига да имам място в фризера, бих си го замразил, за да си правя супички и всякакви вкусотейки с него. Слагам малко от него. Ето така и оставям да покъкри малко. Леко да поумекнат картофите, след което ще налея още бульон. Аз си приготвям подправката за накрая. А тя ще бъде следната. 2 скилитки чесън, които ще накълцам максимално наситно. Можете и да ги стриете в хаванче. Слагам вътре малко сух джоджен. Малко-малко, една чайна лъжичка. Причесана. И този джоджен няма да го слагам сега, за да овкусява супата, а ще го сложа най-накрая с чесана и месестата част на сухата чушка, която сложих леко да се свари в бульона. С помощта на една лъжица взимам максимално месестата част. Разбира се, че можете да я накълцате наситно, директно цялата, но по-финна работа ще бъде ето по този начин. Реално месцето и е вкусно, ще придаде хем вкус, хем цвят на супата на края, заедно с чесъна. Събирам всичко, заедно донакълцвам
И това ще ми е притурката за накрая, заедно с малко зелев сок. Наливам вътре от зелевия сок. И вече имаме една подправка, като за шкембе чорба, но точно пригодена за нашата супа. Имаме суха чушка, джоджан, зелев сок и чесън. Идеално! Почти съм готов с супата. Само трябва да налея още бульон, картофи, прас, суха чушка, чесън. И тук имам 3-4 зелеви листа. Навивам ги по този начин. Кисело зеле. Важно е да се отбележи. Ето така. И когато това се случи, мога да кажа, че нашата супа ще бъде готова. Накрая една лъжица от притурката, която направих. И бъдете сигурни, че ще имате всичко в тази супа. Аромат, вкус, въглехидрат, цвят, лека сладост в името на праза, киселинка и може би, разбира се, лека пикантност от пикантния бульон от чунката. Спирам котлона и сипвам зелевия сок, сушената чушка, чесъна и джоджена. Разбърквам, виждате как леко се отцветява бульона. Уникално вкусно. Затварям и без варене, след 5 минути ще бъде абсолютно уникална. До едно стигнахме като вярно заключение с Роската, че една такава шунка иска търпение. Мислих, че ще стане за 2 часа, обаче, вижте, и аз не правя всеки ден такива шунки. Разбира се, те се правят по време на празници. И мога да ви кажа, че на шунката и трябва според мен още време. Ето я системата, която ви бях казал. Я да пробваме. Едно шишче върши тази работа. Да ти кажа, Роска... Кожата със сигурност е сварена. Но кожичката е станала, да. Но според мен е още 1 час. Поне. Нека да поври. И след това да не вземете да я режете веднага. Оставате да изстине. Прибирате в хладилника, завита добре в стреч фогъл и ядете след ден, след два. О, да. Тя шелира, вътрешно се стяга, ще се реже на тънко, с разни сосчета и горчици. Ох, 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 ох. Но от друга страна, този бульон, даже бих ви посъветвал Роската, докато сипва супичката, да го прецедите, да го обезмаслите, да. И в хладилника, в шушенца, за да си правите всякакви супички като тази. Защото вадите едно шушенце, аз така процедирам и с моите деца, имам си пирешки бульон, имам си рибен бульон, имам си говежди бульон, слагате го това шушенце вътре и супа или сос става веднага. То. Сега тук моите колеги, които веднага искат да додат с камерата, ще кажа, тук и не дей да пипаш супата. Обаче, после ще снимат, аз искам да я пробвам. Защото бульонът е много ароматен, като си му помогнал с още няколко неща и кисело зелце и картофки. Супичката е страхотна, лепне леко за устите, така че се надявам, че с Роската сме ви били полезни в тази историческа идея празниците да са по-вкусни. Следвайте ни, защото ние вървим заедно с вас по пътя, който се казва Животът е вкусен. Да вървим заедно!
Скъпи приятели, ако сте пропуснали някоя пикантност от нашето предаване, някоя интересна рецепта, можете да я намерите в интернет, сайта на БНТ и социалните мрежи.